Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Yekulullahu tebareke ve teala fi muhkemit tenzil. Ba'da euzu billahi mineşşeytanirracim. Muhammedur Resulullah. Skupi brate i sestre musulmani, Allah subhanahu wa ta'ala isprati Muhammed alaihi salatu wa salam da bude svetljena na svetuete. Isprati go da bude primer za čovečestvo. Isprati go da bude nastavnik na vsek jedin čovek ispadnal v zatrudnenje i beda. Čovečestvo dnes izživjava kriza. По-голямата част от хората са насочени към проблема с коронавирус. Реално погледнато, по-големия проблем, с който се сблъскват хората, това е моралния. Морала е паднал на ниско ниво. Морала е изчезнал от общността и от човечеството като цяло. Ето защо, когато посрещаме рождената дата на Мухаммад алейхиссалату ассалям, необходимо е да видим неговия морал. Необходимо е да видим ценностите, които той ни е завещал. Необходимо е да видим Аллах субхана ва тааля, след като е създал човека в превъзходен облик, какво очаква от нас. Живеем във време, в което хората правят всичко възможно да се самоунищожат. Хората правят всичко възможно да попречат на щастието на другите. Исляма ни учи да бъдем добри към всяко творение на Аллах субхана ва тааля, в това число към хората и най-вече към близките. Исляма изисква от нас да се радваме, ако доброто сполети близките около нас. Не само да се натъжаваме, а да се опитаме да помогнем на всеки, който е спаднал в беда. Всеки човек има необходимост от помощ. Някой има необходимост от материална помощ, някой има необходимост от морална помощ, някой има необходимост да сподели своите проблеми с някого, дори и този някой да не му реши проблемите. Ето защо, ако не сме в състояние да помогнем материално или морално на някого, ако някой иска да сподели проблемите си с нас, нека да го чуем, нека да се опитаме да го разберем. Но в никакъв случай да не злословим след него, в никакъв случай да не разпространяваме неговите проблеми. Мухаммед алейхиссаляту ассалям беше изпратен на този свят, като с неговото идване имаше определени знаци, които показваха, че се е родил човек, който е необикновен. В нашето съвремие няма да се роди нов пейгамбер и няма да има знаци. Има обаче знаци, че човечеството има необходимост да се възроди отново. Човешкият характер, човешкото съпричастие към проблемите на другите трябва да бъде възродено. Хората трябва да станат хора отново. Хората трябва да се върнат към природата, с която Аллах субхана ва тааля ги е сътворил. Чистотата, която Аллах субхана ва тааля е отредил за техните сърца. Хората трябва да се опитат да разберат посланията на Аллах субхана ва тааля в Коран Келим, да се опитат да разберат посланията на Мухаммад алейхиссаляту ассалям, който той оставил след себе си. Ако хората не направят нещо по тези въпроси, те рискуват да се самоунищожат, рискуват техния род
да бъде прекратен. В този ред на мисли, всеки човек, независимо от неговото социално положение, независимо от неговите убеждения, политически или религиозни, всеки човек, който иска да продължи да живее, всеки човек, който иска да продължи неговия род, необходимо да се обърне към начин на живот на Мохамед алейхиссалату ассалям, неговия характер, неговото отношение към хора, без значение дали те са били негови съмишленици или са били негови опоненти. Характерът на Мохамед алейхиссалату ассалям е достигнал до всяка точка на земното кълбо, защото исляма е стигнал до всяка точка на земното кълбо, защото Корана е стигнал абсолютно навсякъде, във всяко кътче на земята. Ние, като мюсюлмани, имаме призванието да покажем истинското лице на ля иляха илляллах Мухаммадур Расулюллах. Имаме призванието да съживим характера на Мухаммад алейхиссаляту ассалям, с гордост и чест да заявим, че ние сме последователи на един пейгамбер, който беше изпратен от Аллах субхана ва тааля да спаси човечеството. С гордост и чест да заявим, че ние сме мюсюлмани. И заедно с това да положим максимални усилия да покажем ислямския морал, добрите качества на всеки един човек, ислямските ценности, без които човечеството е загубено. В този ден, в тази нощ, когато посрещаме деня, в който е роден Мохамед алейхиссаляту ассалям, нека преосмислим нашето отношение преди всичко с Аллах субхана ва тааля. Да преосмислим отношението си с самите себе си. Да преосмислим отношенията ни с хората около нас, да преосмислим нашата мисия на този свят. Аллах субхана ва тааля е този, който озарява сърцата и душите на хората, и ние в тази нощ се обръщаме към Всевишния, да даде възможност на всеки да преосмисли неговия живот, да преосмисли неговата мисия, да се опита да стане по-добър. Аллах субхана ва тааля да е доволен от всички. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.